Здравейте! Днес ще си поговорим за минерала магнези, който е от изключителна важност за нормалното протичане на всички жизнени процеси в нашето тяло. Магнезият влиза в над 300 биохимични реакции в тялото, регулира обмяната на веществата, както и температурата, участва в детоксикацията на черния дроб, изграждането на кости и зъби. Има пряка свързаност с работата на сърцето. Симптомите, които следват заради липсата на магнези, са следните. Тук съм си ги записал един лист. Високо кръвно налягане, запек, раздразнителност, депресия, възпаление, отпадналост, отслабена памет, мисловна дейност, умора, нарушения в съня, болки, мускулни схващания, хронични болки в кръста, главоболия, мигрена, мускулни болки, чести възпаления на сухожилията, напрежение и още доста други, които не сметнах, че трябва да ви ги споменавам. Магнезият е пряко свързан с нивата на срез в тялото ни и той е отговорен за мускулните съкращения и отпусканията. Подобрява инсулиновата чувствителност и пациенти, които имат астма, много добре се повлияват, както и тези от диабет, много добре се повлияват при терапия с магнези. Така, това е една информация, която сметнах, че е важно да ви кажа. Защо сме дефицитни и причините за това са една от основните, че живеем в доста токсичен свят и увеличената токсичност води до намаляване и изчерпване нивата на магнези. Друга причина, почвата съдържа много ниски нива, а оттам растенията и поради това, че ние не може да синтезираме този минерал, имаме ниски нива, защото в самите растения го няма. Обработватели на земите в днешно време не използват толкова минерали, колкото реално трябва да се използват за производството на зеленчуците. Те така или иначе ще се озреят и ще изглеждат по същия начин. Друг е въпросът, че качеството е доста по-низко и всички тия таблици, които сте гледали в интернет или в учебници с нива на дадени минерали и витамини, до голяма степен те са намалени значително в днешно време. Повечето от тях са правени през 40-те години на миналия век. Може да си представите до днешни дни колко от тях тези минерали съдържат в почвата. Така, друго нещо, което доста намалява наличието на магнези в нас е постоянният стрес, в който живееме. Стресът е свързан с увеличено производство на стресови хормони, един от които е кортизолът, за който той до голяма степен е свързан с самия му синтез, е свързан с магнези. И колкото повече се стресираме, толкова повече магнези отива в производство на този хормон. Друга причина за намалените нива са честите медикаменти, като лекарства за намаляване на високото кръвно налягане, орални контрацептиви, глупамидла на кълъдасета. Антибиотиците, които често се пият за щяло и нещяло. Кофеинът и всички напитки, които съдържат кофеин, водят до изсмукването на магнези от клетките. Това допълнително намалява нашите нива. За всяка една молекула захар, която поема организма ни, за да обработи тази захар, тялото отговаря с 54 молекули магнези. Може да си представите какво голямо количество магнези изпада само и само да обработиме захарта. И колкото повече захар ядеме, просто толкова повече дефицитни ставаме на магнези. И една друга, която аз също не знаех, е, че флора в пастите за зъби блокира абсорбцията на и усвояемостта на магнези, както и големите нива на калций, които много често ни се предписват от лекари, от баби, от много знаещи хора, че важно е нивата на калций да са ни високи. Да, то е важно и много по-лесно може да си набавим калция чрез млечните продукти, в които калций се усвоява първо добре, много, много добре се усвоява в тях и е в големи количества. Докато магнезият, пак да спомена, той е много минимален в храните и за да имаме здрави кости, освен калцият, на голяма степен е важно адекватни количества на магнези да имаме. Магнезият, както знаем,
се борят един с друг и ако имаме висок нива на калци, нивата на магнези са малки и обратното, обаче, както знаем от това видео и научавате в момента, нивата на магнези са значително ниски, а те често не могат да се хванат с нормалните изследвания, защото магнезият в кръвта винаги е висок, защото причината е, че сърцето ни ще спре и ще получим инфаркт, ако нямаме достатъчно магнезия, затова тялото взима по-голямата част от магнезия и го складира в кръвта, за да може да се извърши нормалната дейност. Как да си увеличим тези нива? Една от първите стъпки, които може да вземете, е да си купите магнезий и магнезия да бъде по възможност магнезия в цитрат, да е на капсули, не да е на таблетки, защото капсулите се разтварят по-бързо в стомаха и усвояемостта е доста по-голяма от тези таблетки. Колко да пиеме? Пиеме между 500 и 1000 мг на ден. Ако почувствате раздразнение в корема, нещо ви стегне корема и отидете веднага от туалетна, означава, че сте прекалили с дозата наведнъж, затова си разделете, може да я приемете на 2 до 3 приема вечер, предимно след 5 часа до преди сън работи най-добре за нас, защото успокоява нервната ни система и ни подготвя за сън. Друг вариант за увеличаване нивата на магнезий е промяна на хранителните ни навици, намаляване на вредните храни, всички тези захари, които ядеме и консумираме, колко се може по-малко да ядеме от тях, колко се може по-малко обработени храни да ядеме и да увеличиме храните с високо съдържание на магнези, като само не изпадайте в това да ядете шоколад, защото шоколад също има високи нива на магнези, но ако е чист шоколад, а обаче в повечето случаи шоколад, който ядеме, винаги я спреме си първо на мляко, второ на захар. Но вече споменах захарта, какво прави с магнезия в тялото. Трето, може да си набавите магнезия, като си мажете магнезии. Купите си гел или олио и си го втривате вечер преди сън или след тренировка. Разтривайте го на местата, където кожата е тънка. Това са зад коленните ямки. Там по-бързо ще се усвои. Не се притеснявайте, ако усетите някакво щипене. Това е нормално, заради това, че е магнезия в хлорид. Друго, което може да направите, е да си взимате вани с магнезий. Те много благоприятно влияят върху цялостното възстановяване на тялото и на нервната система. Защо е важно да имаме високи нива на магнезий? Защото енергийните нива значително ни спадат през деня и ако ние не се наспиваме, магнезият е един от важните елементи точно това да се случи. Ще имаме доста ниски нива на енергия през целия ден. Съответно никой не иска това нещо. Реакциите ще са ни забавени, ще получаваме крампи, ако тренираме усилено, а това най-често е свързано с още допълнителна загуба на магнези, така че всички хора, които тренират повече от 3 пъти на седмица, е хубаво да си увеличат значително приема на този минерал. В общи линии магнезият е важен за нас, за нашето здраве, основен елемент е, не го забравяйте, отнасяйте се внимателно към храните, които консумираме, суплементирайте с магнези и до нови срещи. Надявам се видеото да ви е било от полза.